Здравейте, приятели! Това видео отново е по желание на Генчо Атанасов, който следи моя канал. Ако искате, останете да го видите. В него ще разберете повече за цикадите. Много интересни насекоми. Може би насекомите, които живеят най-дълго. Над 15 години. Хайде! В света на насекомите има невероятни твари. Вземем, например, пчелите, пеперудите, щурците, скакалците, стършилите. Сред насекомите обаче се откроява много осезателно цикадата. Тя пее добре, издавайки мощен шум с помощта на специални мембрани. Към тях са прикрепени мускули, които се свиват и разпускат и карат мембраната да издава характерен звук. Той се чува на километър разстояние и стига до 120 децибела. Съизмерим със звука на излитащ самолет. Ако такова насекомо пее до ухото на човек, той може да оглушее. Освен това, цикадите са дълголетни и затова от дълбока древност те олицетворяват безсмъртието. В древността в Гърция смятали, че цикадата няма кръв и се храни само с роса. Може би заради тази романтична представа поставяли цикадата в устата на мъртъвците, като символ на безсмъртието. Тя е символ и на светлината и тъмнината и затова древните носели в храма на Аполон цикади като дар. За китайците цикадата пък символизира възкресението, вечната младост и пречистването. В Япония песента на цикадата е гласът на родината. Символ на спокойствието, на природата и единението на човека с нея. Вероятно необикновената външност на това насекомо е причина то да има такава слава сред хората. Запознавайки се с него, всеки ще намери своя отговор на въпроса, защо цикадата е толкова интересна за хората още от древността. Цикадите са над 3000 вида. Много от тях все още не са описани. Включени са в литературата още от времето на Омировата Илиада, което говори, че вече са добре познати като вид насекомо през бронзовата епоха. Най-голям е видът императорска малайзийска цикада. Размахът на крилете на този вид е цели 20 см. Най-известният род в Северна Америка е магицикада. Известността на този вид идва от изключително дългия жизнен цикъл, между 13 и 17 години. Цикадата е голямо насекомо, което става видимо заради призивите на мъжките за ухажване. Мембраните, с които издава звук, известни като кимвали, се намират на корема на насекомото. Обемът на пеенето се увеличава с помощта на камера, която се отваря в синхрон с вибрациите на кимвалите. Цикадите са слаби скачачи и нимфите нямат способност да скачат добре. Друга определяща характеристика е адаптацията на предните крайници на нимфите за подземен живот. Възрастно насекомо, известно като имаго, е дълго от 2 до 5 см при повечето видове. Въпреки че най-голямата цикада, императрица, има глава дълга 7 см. А размахът на крилете е над 20 см. И така, скъпи приятели, ако видеото ви е допаднало, дайте лайкче и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много, много клипове. Бъдете здрави!